Здравейте, в сегашното видео ще ви представим меню транзакции в сайта на HBG. Другото име на всеки ваш доход или разход се нарича транзакция. Затова сме именували точно по този начин нашето меню. В него са отчетени всички ваши доходи или разходи, или просто казвам транзакции. Както виждате, отново в това меню може да добавите доход или разход. Може да натиснете един от двата бутона, намиращ се в горната част на сайта. А ако изпитвате затруднения, моля погледнете предишното видео относно как се добавя доход или разход в сайта на HBG. В менюто транзакции вие ще намерите всички ваши създадени доходи или разходи от началото на вашата регистрация. По подразбиране вие ще видите всички ваши транзакции, но също така вие можете да сортирате вашите транзакции по доход или разход. Дясната част на сайта е модула търсене, в който вие може да търсите и всички ваши транзакции. Нека да видим всички транзакции, които сме създали за гориво. Затова въвеждаме в полето Търси гориво, след което натискаме бутона Търси. И виждаме списък за всички транзакции, които сме дали за гориво. А ако искате по-задълбочено търсене, изберете опцията Разширено търсене. Ще излезе нов прозорец и вие ще може да търсите по категория, да изберете период, също така ще може да изберете типа транзакция, дали да бъде доход или разход. Също така вие може да ограничите вашите транзакции с минимална или максимална стойност. Ако искате да запазите вашите транзакции, вие може да натиснете върху бутона Експортирай данните. След което ще видите нов прозорец, който се намира в лявата част на сайта, и вие може да избирате да експортирате данните за текущия месец по ваш избор или за цялото време от вашата регистрация. Нека да изберем по твой избор за последните 7 дена. След като сте избрали периода, натиснете бутона Експортирай към Excel. След което ще отворим екселския файл и ще видим всички транзакции, които сме експортирали за последните 7 дни. Нека да се върнем отново в сайта на HBG. В дясната част на сайта, под разширено търсене, вие ще видите модула Дневни разходи за последните 7 дни. Това са всички ваши разходи в графична форма за последните 7 дни. А под модула Дневни разходи, вие ще видите модула Най-големите разходи за този месец. Вие може да натиснете върху секторите за по-подробна информация. С това приключва нашето видео. Надяваме се да ви е било полезно.